Никой няма време за фитнес, здравословното хранене е сложно, а броенето на калории направо невъзможно. Навсякъде виждаме магически трансформации и самопровъзгласени гурута, но тук ще бъде различно. Аз съм Виктор, на 36 години, програмист и баща на 3 деца. Години наред собственото ми здраве е на заден план, но от днес започва промяната. В следващите 365 дни ще документирам реалния път на един зает баща към по-добра форма и продуктивност. Но нека да е ясно, аз не съм фитнес гуру и това не е фитнес канал. Нека все пак да кажем какви са целите на този канал и какво може да очаквате. Една от основните цели на канала е да покажем как се постигат резултати по устойчив начин с малки стъпки и постоянство. Ето защо, както казах, няма да отслабна 20 кг за 3 месеца и след това естествено да кача 30 за дори по-кратък период. Вероятно сте чували, а може и да сте ставали жертва на този известен йо-йо ефект, при който бързаме да постигнем някакви резултати, но колкото по-бързо и колкото по-големи резултати постигаме, толкова по-бързо си след това пропадаме и се връщаме към вредните навици. Така че една от основните идеи в този канал е да правим малки стъпки и да изграждаме навици. Чрез постоянство да постигаме цели, които са дълготрайни и променят цялостно начина, по който живеем. Това са неща, които съм правил и мога да правя дори без да снимам YouTube видеа, така че какъв е смисъла да съществува този канал? Една от основните цели е да мотивирам себе си и останалите хора и се надявам да успеем да изградим едно малко общество от хора, които се опитват да постигнат някакви цели и заедно да се движим към изпълнението им и да се подкрепяме. Следващото нещо в списъка е движение и тренировки. Ние казахме преди малко, че това не е фитнес канал, аз не съм фитнес гуру и като цяло не е това фокуса на този канал, но все пак ще покажем някакви опции. Основната цел е да покажем как от нулата да започнем да се движим и да тренираме постепенно, така че да не скачаме в дълбокото, не скачаме на 3 тренировки в фитнеса, плюс няколко тичания, плюс не знам си какво друго, хит, мит, измислени неща и така нататък. Целта не е да се затрупаме с такива неща и да се откажем на втората седмица или да издъхнем на третия месец. Целта е наистина да започнем да изграждаме навиците, които да ни водят към този по-здравословен начин на живот. Ще си поговорим за опция, в която стартираме много лекичко с някакви разходки, как да преминем, ако някой има интерес към тичане, може да започне да се стреми към, има едни такива забавни състезания в парка по 5 км, което е една доста постижима цел и е добър вариант също да се присъедините към някакво общество, което да ви помага по този път. Ако ви харесва фитнес, отново мисля да стартираме много лекичко. Една тренировка седмично за заетите хора, как да вмъкнат тази тренировка, да започнат да експериментират, да видят кога им е по-добре, сутрин, вечер, на обяд, в обедна почивка и така нататък. Да започнат този проучвателен процес, в който опознават собствените си възможности, ежедневие, график и така нататък и започват лека по лека да изграждат този навик, да се престрашават, да направят първата стъпка. Надявам се, че започвате да придобивате представа какво ще представлява този канал и за да ви шашна така със следващото нещо, което може би не очаквате, това е съня. Ще работим за подобряване на съня, защото това е най-важното, най-основното нещо, без което нищо друго няма значение. Ако имате лош сън, колкото и да тренирате, няма да постигате добри резултати. Ако имате лош сън, колкото и да се опитвате ментално да постигнете някакви цели, работите нещо, трудите се, правите нещо креативно или не, просто всичко, което изисква мисъл, ако не сте добре отпочинали, не се получава и нормалните процеси в тялото не могат да работят както трябва. Не на последно място, говорим си за мотивация, за неща, които искаме да вършим, но когато не се наспим, най-вероятно се досещате, знаете, че ни обхваща една такава апатия, обратното на мотивацията, просто нищо вече няма смисъл, не искам да ставам от дивана, не искам да правя нищо и така. Съня е
може би най-важното нещо в цялата картинка. И особено в заетото ежедневие много често е лесно да направим компромис с съня, защото няма време. Но всъщност се оказва, че по-добре е да не правим никакви компромиси с съня и дори да имаме по-малко време за другите неща, ние ще сме по-ефективни и по-мотивирани да ги свършим дори за по-малко време. Друга важна тема в канала ще бъде здравословното хранене и храненето като цяло. В началото казахме, че броенето на калории може дори да ви изглежда невъзможно. Това е от нещата, които мисля, че няма да можем да избягаме от него, особено ако говорим за качване на мускулна маса или сваляне на килограми или и двете. Ако поради някаква причина все пак сте в такъв еквилибриум, в който нямате проблеми с теглото и сте доволни от това нещо, най-вероятно не ви се налага да броите калории, но за всички останали това е нещо, което поне ориентировъчно трябва да сте наясно горе-долу с тези неща, което пак не означава, че ще скочим директно на всичко, следим от ден едно и просто не правим никакви компромиси. Отново може да се стартира постепенно, сваляте си някое адекватно приложение, започвате от време на време ориентировъчно, примерно само закуска, следя какво ям, кое колко е. Най-важното според мен е всеки да изгради усет и да знае ориентировъчно, когато види дадена храна, да знае кои са и макронутриентите, колко калории е и всъщност тези две неща, ако знаете, ще имате много добра отправна точка да се храните дори без да броите с точност. Нещо, което така и не се научих да правя в този живот е да готвя. Естествено мога да правя някакви основни неща, не ме плаши някоя проста рецепта, мога да седна да го изпълня, но така и никога не съм готвил активно, не съм приготвил храна, така че може би в втората половина на годината е нещо, което бих искал да обърна внимание и да започна да приготвям някакви неща и да видим как може да измислим някакви хубави храни, които предварително да са подготвени и да ни помагат по този път. Нещо важно, което вече споменахме по-рано, е въпросното изграждане на дълготрайни навици. Има една много хубава книга, Атомни навици се нарича. Ако сте я чели, браво на вас. Ако не сте, може да й хвърлите око, ако ви е интересно, но там много хубаво се описва как поставянето на цели така изглежда ни добра идея. Нали? Искаме, това е целта, ще отслабна еди си колко килограма за 3 месеца, примерно. Това звучи добре, всички го правим, това е интуитивното нещо, но всъщност се оказва, че е по-добре да не се вманиачаваме в тази цел, да не се фокусираме върху това, а да се фокусираме върху ежедневието, върху дребните неща, които правим всеки ден, върху това да се връщаме отново и отново всеки ден към правилните навици, към правилните решения. И всъщност фокуса е върху изграждането на системи за постигане на тези цели, а не върху самите цели. Обратната страна на тази монета е прекъсването на вредни навици. Например, аз си похапвам някои вредни неща вечер и това е нещо, което искам да престане завинаги, да се отърва от този вреден навик и отново ще споменем някои похвати за постигане на това нещо. Добре, последното нещо, което споменавам и което със сигурност не е на последно място, даже може би е на върха, е една от основните ми мотивации е да бъда по-добър пример за децата ми. Както казах по-рано, имам 3 деца, 3 момченца, които са на 7, 6 и 1 годинки и те постоянно виждат всичко. Нещо, което е много изумително според мен и хората не знаят или откриват със закъснение, че децата наблюдават, виждат всичко и разбират повече, отколкото си мислите, дори в ранна детска възраст. Това не знам как да наблегна достатъчно на това нещо, защото отново и отново го виждам това нещо. Нещо, което се е случило преди много време, изведнъж детето успява да го изрази с думи и ти казва за някое събитие, което в неговото съзнание се е отпечатало трайно и му е направил голямо впечатление, а ти дори си мислил, че това дете изобщо не слуша, не гледа, не може да осмисли такива неща, но ето, разбираме ги с закъснение и това е много тъжно. Нали? Сещаме се много късно какъв пример даваме на децата, а те растат, гледат и копират всичко, което правим.
И нека да не се лъжим, децата могат да са безмилостно жестоки. Редовно чувам реплики, които са тип тате има коремче като на дядо. Между другото, едно нещо, което наскоро чух от едно от децата, случайно на площадката, то си говореше с други деца, аз подслушвах най-безсрамно, но беше нещо от сорта на отговора на моето дете беше, че тате има коремче, но има и мускули. И някак си хем ми стана тъпо, хем ми стана мило от някъде, че детето ме защити до някъде. Не съм убеден за втората част, че има мускули, но определено, както казах, в следващата една година се надявам да поправим тази грешка, да изчезнат коремчетата, да се появят някакви мускули и така, да даваме добър пример. Мисля, че очертахме основните идеи за този канал. Благодаря ви, че бяхте с мен в ден първи. Предстои ни много вълнуващо приключение, което няма да е лесно в никакъв случай, но се надявам повече хора да се включат и заедно да вървим напред. В следващото видео ще разгледаме точно какъв е плана, ще направим детайлна разбивка по месеци, точно какво смятам да правя през тази една година, така че абонирайте се, за да не пропускате видеята, харесайте видеото, ако искате да подкрепите това, което правя и естествено, ако оставите коментар, много ще ме зарадвате. Между другото, името на канала си има цяла история, тренирай трудно, но мисля девиза да е тренирай умно, а не трудно и някой път ще ви разкажа повече, но е важно, че направихме тази първа стъпка. До следващия път!